Дайте там сега отново сме в Майнкрафт България. И този път, за съжаление, съм сам. Доста се развихме. Никога не си сам. Дойде пак насам. Здравейте пак и ето ни отново в Майнкрафт България. И днеска Брент 99 ме свали всичките пари за тези обувки, така се каже. Не си взем някой айрон, нали? Но сега искам да ви покажа нещо много яко. Как си върва и обувки. А без пауза, без нищо. Ако искате да знаете, ми изпратете лично съобщение и ще ви направя лично открит. Да. Няма просто това. Дали има нещо да буди само моите секси бутушки? Бутушки. Няма. Нека цвят. Нека Ами... събери някаква китка. Чакай, ще я там малко да разходя. Айде, аз отивам на спам, на приключения. Преварихте. Аха, Първо място. Джой бой. Само като сега ще ти събера някаква китка. Ето. Жълта или червена? Кой ще е по-секси? Ха, Нито едното. не знам. Червено ми е по-хубав цвет. Ще ти вземе двете, ти да си сутраш. От двете по 6 ще вземе. Ти къде си? Насред огромна ливада. Наслед огромна ливада. Сега си идвам вкъщи. Коме? Ето ме вкъщи съм. Къщата ли си? Да. Ети ги китките, сега ти ги подрежам. Не те виждам, да ти кажа. Ами, сега съм невидим. Ти си дух. Аз съм Китки. графа невидим. И малко отвидим. Те да ми Хареса ли червен. си? Стана ми, че неките не си с този скин, с този сервер. И още някой не ни е намерил мястото. Чакай да видим дали как ще стои жълтото. Значи с червено е по-добре. Да, да. Може да прочуля как се бъде. Малко си удариме алфа тука. Не ги направи. Какво направи, бе? Трябва да се гледа, че оранжево, ама като некой се надрискал. Седно. Ето оранжа боя. Чакайте да ги видим. И тя са малко по-добре. Аз направих оранжева. Оранжево как? Жълта и Да. червена.
Съединяваш двата цвята. Няма се заклещи. Много си дебела. Не умори ми шеги на това. Тук Спарта, тия блокове ви рут. Не, човек, там се си бех толкова това. Сетнал хома. Чакай, тук ще си усетна. Сет хома. Както и натисни Т. И ще видиш, един беше написал Спарта. Какво? Натисни Т да видиш чата и един беше написал Спарта. Спарта. Какво Спарта? Имаше един такъв филм Старта! Искал да кажа сигурно. Спарта. Спарта. Сега къде е Недъра? Недъра. Да. Спаун. Един гори и го следвам. Не изгоре това. Аз ще търся Недър портал. Магазин. Мани. Тук е много скъп. Магазин. Няма магазин. Паси ушиците. Пълга. Оф, аз пък да чета. Енчантване. Тук можеха да направят един портал. Ма няма ли портал, бе? Трябва да има. Не? Още е, че казваш трябва. Да, трябва да има. Тук си излизал. Дали ще ми лагне? Той е тук пак на спална. Той къде ми следваше, чакай да избегам. Вече гадже имаш. Да, бе. По-рано как си бех хубав с другия скин. Да бъде с скина ми. Така е. Моля никой да не ми го копира. Копирайте е свободно. Той да копирате вече във всички сървъри, къде го имам. Лагна ми. Съм се регистрирал. Тук има едно, чакай да го следвам. Къде тук що се изпари в нищото? Написал бе хубаво. Ма вървеше. Чакай, на мен ми лагна. Сега как се прибираш до вас? Схода ли? С кола се прибирам. Аз с час имаме хеликоптер. Да, бе, да. Не. Ще дойда да те взема от летището. С лимузина ще дойда да те взема. Бентли, бро. С бел лимузина обаче, не с черен. Каква е мера у гаража? Каква е мера у гаража? Емо сега да ви кажа, че Брент не е в България. Кажи къде си бе в Лондон? Да, аз съм в Англия. Как е времето там? В Лондон. Има ли протести? Ама на това лъгва не. Трябва да се към фриран, това не е лъгва. Протести със сигурност, че няма.